Хора, днеска аз съм Салим, тук е моят приятел Мирослав и днеска ще цъкаме Майнкрафт. И ще ви покажа как да си вземете команд блок, защото е много лесно. Само да ми зареди. И как да направиш кола? Аз не знам как да направя кола. Напиша кола. Някаква количка да я кажеш. И почваме. Добре, почваме вече. Само да го увеличим малко, че... Значи ще играем на плосък свят, на креатив. Мале ужас. Аха! Ще освободя, гледайте си работата. Викаме да освободя тук малко, да. Еми хора, явно днеска няма да играем на Майнкрафт, трябва да играем Geometry Dash. Само да открия къде беше този Geometry Dash. Махни мобилните данни, то се играе без мобил. Само да махна мобилните данни след това, защото и аз съм просто игра с мобилни данни. Не ми обръщайте внимание. Така. Сега. Хора, ще създадем ниво. Ето е линията. Взимаме едно блокче. Праз, бе. Мале, ето е много измъчващо вече. Аз въобще на правилното място ли съм, не мога да разбера. Бе, намерих го. И хора, не забравяйте, че играеме Geometry Dash 2.2. Опа. Опа. Така. И сега натискаме Free Move, май. Просто трябва да изключим слайпа и можем така да се движим. Отиваме при порталите. Тук. И ще отиваме при Слайнкоптер. Ето го. Сега да видим как изглежда нивото за сега. Много добре, хора, много добре. Много добре става нивото ми. Добре, сега. Може би двоен слайнкоптер. Чакайте, сега ще видим какво ли ще стане. Това ще бъде малко трудно за минаване. Брат Християне, може ли малко по-тихо, ако обичаш? Опитвам се да снимам видео, извинявай.
Мирослава, ако те интересува къде отивала, е важното че снимаме видеото. Стой готов. И ти каза, и знаеш какво ти казва? Звъни на баща ти, ако не си го чул случайно. Спечеля пе бутона. Да зависи. Хора, моля ви се, не обръщайте внимание на приятеля ми. Просто той много иска да спечели плей бутон. И просто толкова много искаше да снимам видеа, че направо... Гледайте другите клипчета и служете. Мирослава, що имаш... Що си мислиш, че имаш 107 000, защото ти ги гледат много ясно. Сега тихо, моля се. Мале, аз го направих, бе. Мале! Мале! Ужас! Бах ти ужасното ниво. Бах ти ужасното ниво, брат. Честит рожден ден на Митко Тромпета. Сега обаче, тук трябва да вдигнем хипове. Така и да ги обърнем. Бум, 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 бум. Хора, между другото, пишете в коментарите дали искате да играя Бан-Бан. Защото е излезнала първия, втория, третия, четвъртия и шестия чаптър. Ако не знаете да ви кажа. Също така, какво ще да ви казвам? Че като излезе Бан-Бан 7, аз директно ще я играя, така че пишете в коментарите Бан-Бан ли искате, за да правим разнообразни видеа. Само че и музиката трябва... Моля. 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 Добре, както и да е. Май пропуснах лекичко порталчето, ама няма нищо. Така. Сега взимаме то се и тук портал, качваме го и тук. Save and play.